и Матер Бога нашего, честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, дневник средния богослов ворочую, сущую Богородицу Тя величаем, величаем. Между първите помени Господи високопросвещение наш митрополит Гаврил, свещеник Иконома Николай, които си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподават вярно словото на Твоята истина. И сетися. И дай ни светилостта и с едно сърце да славим и възпяваме пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия до сега и винаги, и во веки веков. Амин. И да бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Исус Христос с всички вас. И со духом Твоим. Като поменахме всички свети, нека пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За принесените и светени драгоценни дарове на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Като човеколюбецът наш Бог, като ги приеме в своя свят на небесен и мислен жертвеник, като духовно благоухание да ни изпрати божествената благодат и дара на Светия Дух да се помолим. Господи, помилуй.